Бедна България, освен че разпродаваме, тя прави другите страни богати. Сега ще прави богата една друга държава, която е свързана с Турция и с Щатите. Говорим за Азербайджан и всъщност ние позлатяваме и Баку. Оказва се, че продажбата на Лукойл ще бъде осъществена като рафинерията се даде на Азербайджан. Една безумна грешка с изключително дългосрочна цена, която ние българите ще платим, ние ще изпием горчивата чаша и вместо държавата да вземе под контрол, под своята опека, да удържави Лукойл, да направи държавен обект, стратегически обект, както е в редица европейски държави, ние го харизаме на Азербайджан. Подаряваме го на Азербайджан. И тук въпросът е защо да не печели българския бюджет, който отанява много, има огромна дупка, тя става все по-голяма, влизайки в еврозоната, ние вземем огромни кредити, така че пари ще имаме да вземем рафинерията. При условие, че ние имаме златна акция в Лукойл, позволяваща намесата на държавата при продажбата и официално, легално, законно. Рафинерията е един от най-печелившите бизнеси по света и у нас, се продава, забележете, за 3 милиарда долара. Тези 3 милиарда долара ние съвсем наскоро ги тръгнахме да теглим 3 милиарда евро, еквивалент, може би даже и малко повече, да вземем някакви ракетни комплекси, да дрънкаме оръжие към Руската федерация, без да се допита народа. Ето една тема за референдум. Дали рафинерията да бъде българска, държавна, защото последствията от предаването на тази рафинерия, продаването и на Баку са огромни. Те са геополитически, стратегически, национални. Тук става въпрос за пробив, в националната сигурност.